Здравейте! Започваме с дишване и издишване. Движиме ръце. Ръцете на таза наклони от талия, ляво-дясно. Изпълваме горната ръка и се опитваме да не движим таза. Само от талия. 8. Издължаваме гърба. 4 кръгове с таза. 4. И 4 на другата страна. Продължаваме с клекове. Стъпалата са малко по-широко от широчината на таза. Приклякаме, ръцете отиват над главата. Колема стегнат, гърба изправен, все едно сядаме на стол. Коленете не преминават пред пръстите на краката. 8 пъти. Изправяме ръцете долу. Приклякаме, ръце над главата. Избутваме с петите. Дишаме равномерно през цялото време. Оставаме в клек и леко пружинираме 8 пъти. Изправяме горе, ръцете над главата. Дясното коляно към корема, ръцете отиват надолу. Връщаме, приклякаме, смяна другото коляно. Към корема, ръцете отиват надолу. 8 пъти. И сега още 8, само коляно към тялото и движим ръцете надолу. Ляв, десен. Издишваме, когато коляното отива към корема и вдишваме, когато ръцете отиват нагоре. И лягаме на дясната страна. Левия крак е отгоре. Подпираме главата. Свит крака пред тялото. Таза и главата в една линия. Свит ляв крак, горе и долу 8 пъти. Сега опитваме да изпънем крака напред и придвижваме изпънат назад. Тялото е неподвижно, само крака движим. 8. Сгъваме, изпъваме напред и придвижваме назад.
Скъваме коляното към лакътя и изплуваме надолу. 8. И оставяме крака надолу, леко пружинираме, само 8. Лягаме по гръб. Левия крак, който е работил, влезе над коляното на десния. Натискаме леко към тялото. Разтягаме. И лягаме на другата страна. Десния крак е отгоре. Подпираме главата, свит крака пред тялото, свит десен крак горе и долу 8. Сега изплаваме крака напред и придвижваме изпланът назад. Тялото е неподвижно, само крака се движи. Сгъваме, изплаваме напред и придвижваме назад. 8 пъти. И оставяме крака надолу. Сгъваме коляното към лакътя и изплаваме надолу. 8. Държаме равномерно през цялото време. Оставяме крака надолу и само пружинираме леко 8 пъти. И лягаме по гръб. Десния крак глезен над коляното на левия. Натискаме към тялото. Дясната ръка влиза в дупката, лявата от външната страна на левия крак. Сега продължаваме с упражнения за корем. Лягаме, стъпалата са на пода, корема е залепен за пода, ръцете над главата, издишваме нагоре, повдигаме рамене от постелката и лягаме. 8 пъти. Кръста през цялото време е залепен за пода. Горе издишваме, надолу вдишваме. Задържаме раменете горе, стъпалата на пръсти и сега изплаваме ляв десен напред. 8 пъти. Издишваме, изплаваме, вдишваме, прибираме. Може да подпирате главата с дланите. Лягаме на постелката, дланите под таза. И сега вдигаме ляво-дясно коляно свито към корема.
без да отлепяме кръста. 8. Трябва да се усеща в корем. Продължаваме с още 8, само че този път сгъваме лявото коляно към корема, изплъваме напред ръцете и левия крак, рамене далеч от постелката, лягаме и сменяме краката. 8. Дясно към корема, изплъваме напред, рамене далеч от постелката, лягаме, сменяме. Дланите под таза, свити крака, коляво бързо темпо. Шестнадесет повторения. Стъпалата на пода, ръцете над главата. И сега вдигаме лявото коляно. Усукваме ръцете зад бедрото, лягаме и сменяме страните, дясно. 8 пъти. Нагоре издишваме, надолу вдишваме. И още 8 с дланите на тила. Опитваме се с лакътя да стигнем коляно. Издишваме нагоре, вдишваме надолу. Дланите под таза, свити крака горе и сега пускаме ляв десен крак свит към постелката, без да отлепяме кръста. 8 пъти. Ако изпълнявате упражнението правилно, ще усещате в коремните мускули, когато пускате крака надолу. Когато го пускате, издишваме, когато отива нагоре, вдишваме. Или продължаваме с още 8 или леко усложняваме ръцете на тила с коремна преса. Пускаме десния надолу, раменете горе, лягаме, сменяме. 8. И последни усилия, ножи с свити крака, бързо темпо, 16. Прегръщаме коленете, лягаме надолу. Стъпалата на пода на широчината на таза. Дигаме таза горе и сваляме надолу. 8 пъти. Избутваме с петите.
Задържаме горе и само пружинираме горе. 8. Още 8 пъти горе и долу. Когато таза отива нагоре, издишваме. Когато отива надолу, вдишваме. Задържаме горе и сега само отваряме колене леко и събираме. Събираме коляно до коляно. 8. И последния 8 горе и долу. Задържаме горе и сега, ако можем, вдигаме на пръсти и сваляме на цяло стъпало. Само 8 пъти. По-лесният вариант е да вдигате лява дясна пета. Пускаме таза долу, дланите под коленете, залюляваме и изправяме, помагаме с ръцете, обръщаме на колянна опора. Заобляме гърба и обтягаме 4 пъти. Коленете са точно под тазобедрените стави, дланите под раменете. Сега ще изпълним ляв десен крак назад, като тялото стои абсолютно изправено, корема стегнат, ние изкривяваме тазобедрените стави. 8 пъти ляв десен. Изпъваме назад, връщаме. И още 8, ако можем, включваме противоположна ръка. Тоест изпълваме левия, дясната напред и сменяме. Ако е много трудно, движим само крака. Ляв, десен. И сядаме назад детската поза. Сядаме на постелката, стъпалата събрани, колене отворени, пеперуда. Леко движим коленете горе и долу. Изпъваме десния крак напред, лявото стъпало зад коляното му. Изправен гръб, поглеждаме назад и усукваме. Дясната ръка, десния лакът избутва лявото коляно.
Сменяме краката. Дясното стъпало зад ляво коляно, прав гръб. Поглеждаме назад и избутваме с левия лакът дясното коляно. Изпълняме двата крака. Поглеждаме нагоре, обтягаме гърба и навеждаме напред, докъдето стигнем. Опитваме се да стигнем глезените. Прехвърляме тежестта на стъпалата, помагаме си с ръцете и изпълняме крака до там, докъдето е възможно и докъдето гърба е изправен, може да се леко свити. Бавно изправяме главата последна, дишваме и издишваме. Още веднъж дишваме и издишваме и сме готови с тази тренировка.